Успех! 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 Готов си за старт? Да! Да! Вървите с тежестта му. Добре, успешно. Да. Върна си се, всичко точно. Спирай времето. Да. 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 Кон сега. Краката дръжпано положение също. Идеален си. Тази запусни малко в една линия с тялото. Петко, последен път пусни хубаво. А, така. Таза в една линия с тялото. Точно така. Внимавай. По-дълбоко пускай. Малко по-дълбоко пускай. Значи сега ще ви кажа после. Таза не движиш. После ще ви кажа нещо на всички останали. Може да си почваш като решиш. Идеален си.
Добре. Имам вече. Значи, 3 докосвания и край. Имам съмнение за едно докосване там в началото, но не е проблем, нали, дори да е било, не е проблем. Не се брои. Обърни се само да виждаме този град. Аз. Дигнете и вижте какво става. Добре.